Телефонът ви е 10 пъти по-мръсен от тоалетната чиния, а го докосвате средно по 2600 пъти на ден. Звучи неприятно, нали? И докато четете това, най-вероятно държите в ръцете си истинско гнездо на бактерии. Проучванията показват, че по повърхността на смартфоните има повече опасни микроорганизми, отколкото по седалките на обществените тоалетни. Причината е ясна. Пипаме всякакви предмети, дръжки в градския транспорт, пари, врати и веднага след това хващаме телефона си. Той е топъл и често го оставяме на места като кухненския плод, което създава и нас идеални условия за развитие на бактерии. А когато го доближим до лицето си по време на разговор, тези микроби лесно попадат върху кожата ни и могат да предизвикат акне или дори инфекции. Добрата новина е, че само няколко секунди са достатъчни, за да го почистите ефективно. Просто използвайте микрофибърна кърпичка, леко навлажнена с спиртен разтвор и ще унищожите почти всички вредни микроорганизми. Погрижете се за телефона си още сега и бъдете здрави!